Повече от 300 мартеници изпъстрят изложбената зала в бяло и червено. Разнообразието в изработката на мартеници в различните етнографски области показва регионалният исторически музей, за да илюстрира старата традиция, техниките и материалите, които са използвали в миналото. От мартениците, направени по подобие на едно времешните, виждаме, че в Габровско се сплитали за здраве само бял и червен вълнен конец, докато в Монтана, освен различните нюанси на червения цвят, използвали синьо и бяло за момчета и цикламено и оранжево за момичета. Много обикновени са автентичните мартеници, но за сметка на това са много красиви. Аз сложих специално в тези, които виждате, малко повече въображение. Използвала съм старите хурки на баба ми от нейната ракла. В оригиналните си мартеници майсторката е сплела вълнената прежда с царевична шума, привързала е люти чушки, чесън и черупки от охлюви. В изложбата са показани и мартеници, с каквито стопаните в миналото окичвали овошките. Аз до сега не бях чувал, че на воловете се закичва мартеници. Сега разбрах и ми стана много интересен. Това мисля, че ще го запомня. Част от показаните мартеници са излезли изпод ръцете на децата, които месец преди да дойде баба Марта, се учеха да пресукват бял и червен конец и да майсторят традиционните пижо и пенда.